Наситим ли? Допири 2 и 3, ще се измъчим ли? Глътка и 2 и 3, ще се напием ли? За всеки случай се готви. Поглед и 2 и 3, ще се наситим ли? Допири 2 и 3, ще се измъчим ли? Глътка и 2 и 3, ще се напием ли? За всеки случай се готви. Хайде близо, близо, чакам те допри мен. За контакти търсиш мен. Хайде близо, близо, моля те поблизо. За контакти търся те. Хайде близо, близо, чакам те допри мен. За контакти търсиш мен. Хайде близо, близо, моля те поблизо. За контакти търся те. Тръпка и 2 и 3 ще ни разтърсят ли? Болка и 2 и 3 ще ни пробождат ли? Вечери 2 и 3 ще ни побъркат ли? За всеки случай се готви. Хайде близо, близо, чакай.